Сега ще ви покажем как се извършва монтажът на сглобяем кръгъл басейн. Преди да започнете с изкопните работи по басейна, е препоръчително да спазите следните условия, за да се радвате дълго време на вашия басейн. Мястото, където ще се монтира басейна, не трябва да е върху насип. В случай, че басейнът ще се монтира на склон, то мястото, което ще се подготви за поставяне на басейна, трябва да е равно и да не е върху насип. Също така, от към страната на склона трябва да се изгради подпорна стена. В никакъв случай не допускайте стената на басейна да подпира директно склона. Избягвайте подпочвените води. Кръглите сглобяеми басейни могат да се монтират на повърхността на земята, могат да са полувградени или изцяло вградени в земята. При монтажа на кръглите полувградени и вградени басейни, първо се прави изкоп с диаметър около 1 метър по-голям от размера на басейна. При дълбочината на изкопа трябва да се предвидят 15-20 см за бетоново дъно и да се прецени каква част от басейна ще се показва над повърхността на земята. След това се залага сифон и се отлива армирано бетонно дъно с дебелина 15-20 см. Дъното трябва да е идеално гладко и равно. След като е отлят бетона, може да се започне с монтажа на басейна. Първо се поставя долният завършващ профил, като отделните парчета се свързват във формата на кръг. Като следваща стъпка се започва с монтирането на металната стена на басейна. Тя се пъха в долния профил, в предвиден за това отвор. Сега могат да се изрежат отворите за скимер, дюзи, прожектори в стената на басейна. Преди да се закачи ПВЦ фолиото за стената на басейна, на дъното се постила геотекстилна подложка. Тя изолира фолиото от бетона и запазва по-дълго време еластичността му. Основен елемент от басейна е ПВЦ фолиото. Той играе роля на хидроизолация. ПВЦ фолиото е изключително еластично и в зависимост от температурата на въздуха може да се свива и разтяга. За да се монтира фолиото без забележки, температурата на въздуха трябва да е между 15 и 25 градуса по Целзий. Фолиото пристига предварително скроено спред формата на басейна. След това ПВЦ фолиото се захваща към горния край на металната стена и върху него се поставя горният завършващ профил. Важно предимство е да се използва такъв вид горен профил, който не е нужно да се маха, когато стане време за смяна на фолиото. Така се спестява къртенето на бордовия камък, ако басейнът е с такъв. След като се закрепи фолиото към стената на басейна, той се напълва с около 5-10 см вода. Сега е моментът да се изпъне фолиото по дъното на басейна. След това басейнът се напълва с още 30-40 см, за да се изпъне фолиото по стените. Сега се монтират скимер, дюзи, прожектори. Сега се монтира и пясъчната филтърна система и се свързва с басейна. Щом като басейнът се напълни до половината с вода, е време да се започне с обратния насип около него. Обратният насип се прави с по-сух бетон. Неговото предназначение е да предпази стената на басейна да не се повреди в случай на слягане на пръста около басейна. Не се заблуждавайте, че може да се избегне направата на обратен насип. Ето басейн, при който са спестили от обратен насип. Пръста се е свлякла и е огънала металната конструкция. Обратният насип трябва да се извършва много внимателно, като нивото на водата в басейна трябва да е винаги 20-30 см по-високо от нивото на насипа. Добра идея е да се сложи изолация от пресован стиропор между стената на басейна и бетона. След като се приключи с обратния насип, монтажа на басейна е завършен.